Ще поглежда часовника над вратата за стотен, хиляден път днеска. Той ще се сети, че е забравил чадъра във влака. Тя ще се пита дали да го посрещне на гарата. Той ще заспи, клюмнал насред съобщението. Тя ще се чуди дали пак да претопли основното. Той ще пусне долу куфара, преди си мокрите перещи пръсти да натисне звънеца. Тя ще е задрямала, плътна и тъжна от книгата. Той ще се смее, смее. Тя ще е чакала. Той да се сепне в ужас, че я е забравил, докато е бързал щастлив за другаде. Поемам дълбоко въздух, преди да си представя как си изчезнал без да се обадиш. Връхлита празнота. Изпускаме с намазаната страна към пода. Поемам дълбоко въздух и все пак се давя. Следващото ми е много любимо. Небето зашиват самолетите и изчезват. Щом то може да се лекува от раните си, значи мога и аз да живея без теб. Щастлива ли си, питаш? Не зная. Закрил си гледката към мен. Много често звучат като... някакви максими или мъдрости или нещо такова, като сентенции. Мария се шегуваше за интенционалната поезия, но не е... Всъщност може би е някакъв театрален търсен опит за мъдрост, не знам. Просто понякога има някакви неща, които сами излизат и те не излизат като цяло изречение от главна буква до точка, а просто излизат така както са. Просто думи. Намесата винаги някого боли. Изключения няма. Времето лекува като наркодилър или като касапин. Нещата не стават нито по-големи, нито по-малки, нито по-важни. Няма с какво да зануля липсата ти. За тази раздяла няма анестезия. Дори нищо да не добавя, ще разбереш ли, че въпреки думите, мълчала съм в теб. В книгата си записането Стивън Кинг, макар че това, което той пише, няма нищо общо с това, говори за това как всъщност човек, когато пише, не бива да търси теми, а трябва да търси история, която просто той разкопава като все едно, че изважда раковина от пясъка. И всъщност това, че във всеки един роман, който той пише, приблизително цитирам по спомен, той казва, че писателя пише за това, което истински го вълнува, това, което слага под възглавниците си вечер, когато си ляга. И има няколко такива неща, които мен ме вълнуват. Едно от тях са просто изобщо отношенията между хората. И семейството, което се появява в тези текстове, не е някакво конкретно семейство, а е семейството с то накрая. В хладилника на дядо, шоколадите, скрити от баба, са надживяли и двамата. Толкова тежко и толкова леко да простиш на родителите си. Малко стъпала са по-стръмни. Полека и бавно се превръщаме в майките си. С изключение на тези от нас, които се превръщаме в бащите си. Или в техните любовници.